Паяжината. By Ryunosuke Akutagawa. It was one day. Господ Буда бавно се разхождаше сам покрай брега на лотосовото езеро в рая. Лотосовите цветя, цъфтящи в езерото, бяха чисто бели, като безупречни скъпоценни камъни. А от техните златни сърцевини неизразимо сладък аромат непрекъснато се носеше из въздуха. Сигурно беше сутрин в рая. По едно време Господ Буда спря на ръба на езерото и, надничайки през лотосовите листа, които покриваха повърхността на водата, зърна гледката отдолу. Защото под това лотосово езеро на рая се намираше самото дъно на ада. И през кристално чистата вода, пейзажите на река Санзу и иглената планина бяха видими с такава ясността, сякаш се гледаха през увеличително стекло. Там, на дъното на ада, погледът му падна върху фигурата на мъж на име Кандата, гърчещ се заедно с другите грешници. Този Кандата беше голям крадец, който бе извършил много злодеяния, убивайки хора, подпалвайки къщи. Но все пак през живота си бе извършил едно добро дело. Това беше когато, минайки през гъста гора един ден, той забеляза малък паяк, пъплещ край пръкя. Кандата веднага вдигна крак да го смаже, но после... Не, внезапно си помисли той, макар и малко, и това е живо същество. Да му отнеме живота без нужда, каквото и да е, би било жалко. И така. Той се въздържа да убие паяка и спаси живота му. Докато Господ Буда наблюдаваше сцената в ада, той си спомни, че Кандата някога беше спасил паяк. И той реши, че в отплата за това единствено добро дело, ако е възможно, ще спаси човека от ада. За щастие, поглеждайки наблизо, върху един нефритено-зелен лотосов лист, той видя паяк от рая да тъче своята красива сребърна нишка. Господ Буда внимателно хвана паяковата нишка и... през чисто белите лотосови цветове спускам я право надолу, до дъното на ада, далеч отдолу. Това беше Кандата на дъното на кървавия вир на ада. Пътаваш и изплуващ, заедно с другите грешници. Накъдето и да погледнеш, беше пълна тъмнина. И когато нещо изглеждаше смътно да изплува от този мрак, това бяха страшните игли на иглената планина, проблясващи. A desolation beyond description. Освен това, околността беше тиха като гроб, а единственият звук, който се чуваше, бяха едва доловимите въздишки на грешниците. Това беше защото тези, които бяха паднали тук, без съмнение бяха напълно изтощени от различните мъчения на ада. Силата им дори да извикат ги беше напуснала. И така, дори Кандата, този голям крадец, давайки се в кръвта на кървавия вир, просто се мъчеше като полуумряла жаба. Но в един миг Кандата лениво вдигна глава и погледна към небето над кървавия вир. И ето през онази притаема тъмнина, от далечно небе, една единствена, тънка сребърна паякова нишка, сякаш страхуваща се да бъде видяна, се спусна, проблясвайки
плавно право над него. Щом видя това, кандата инстинктивно плесна с ръце от радост. Ако се хване за тази мишка и се изкаче, докъдето тя го отведе, той със сигурност ще избяга от ада. Нещо повече, ако му провърви, може дори да влезе в рая. Тогава той вече нямаше да бъде гонен по иглената планина, нито пък ще бъде хвърлен в кървавия вир. Мислейки си така, кандата веднага здраво хвана паяковата мишка с две ръце и започна да се катери нагоре с всички сили. Като голям крадец, той беше още от стари времена добре свикнал с такива начинания. Все пак, разстоянието между ада и рая беше десетки хиляди левги и колкото и усърдно да се катереше, той не можеше лесно да стигне до върха. След като се катери известно време, кандата най-сетне се измори и не можеше да се изтегли нагоре нито на инч повече. Затова, нямайки избор, той реши да си почине за момент и, висящ по средата на нишката, погледна далеч надолу. И ето, неговото усилено катерене не беше напразно. Кървавият вир, където беше преди малко, сега, без той да знае, беше скрит в дълбините на мрака. И страшната, смътно светеща иглена планина също беше под краката му. Ако продължеше да се катери с това темпо, бягството от ада можеше да се окаже неочаквано лесно. Кандата, с ръце увити около паяковата нишка, се засмя. Успях! Успях! С глас, който не бе изричал от години, откакто беше пристигнал тук. Но изведнъж той забелява, че далеч под него, по паяковата нишка, безброй грешници го следваха по петите. Катереха се нагоре, нагоре, като безкрайно шествие от мравки. Кандата, щом видя това, беше обзет едновременно от почуда и ужас и известно време просто стоеше зяпнал, като идиот. Само очите му се движеха. Как може тази тънка паякова нишка, която изглеждаше едва достатъчно здрава само за него, да издържи тежестта на такова множество? Ако по някаква случайност се скъса по средата, тогава той, който се бе изкачил толкова далеч, щеше да падне стремглаво обратно в ада, откъдето бе дошъл. Такова нещо би било ужасно. И все пак, докато си мислеше това, стотици хиляди грешници се катереха нагоре от дъното на тъмния кървав вир. Тълпяха се и усърдно се изкачваха по финно блестящата паякова нишка в една редица. Ако не направи нещо сега, нишката със сигурност щеше да се скъса на две по средата и всички щяха да паднат. Тогава кандата извика със силен глас: „Хей, вие грешници! Тази паякова нишка е моя! С чие разрешение се катерите? Слизайте! Слизайте!“ В същия миг паяковата нишка, която до тогава беше напълно здрава, изведнъж се скъса с рязко пляс от мястото, където висеше кандата. Кандата, следователно, нямаше какво да направи. За миг, разсичайки вятъра, въртейки се като помпал, той се хвърли стремглаво в дълбините на мрака, изчезвайки от поглед за миг. Всичко, което остана, беше паяковата нишка от рая, пробляскваща смътно, висяща във въздуха на небе, лишено от луна или звезди. Господ Буда стоеше покрай брега на Лотосовото езеро в рая, спокойно наблюдавайки цялата тази поредица от събития. И когато кандата потъна като камък до дъното на кървавия вир,
той придоби тъжно изражение и отново започна да се разхожда безцелно. Безсърдечното желание на кандата да избяга сам от ада и получаването на наказание, подобаващо на това сърце, и падането му обратно в първоначалния му ад, това в очите на Господ Буда сигурно е изглеждало жалко. И все пак лотосите от лотосовото езеро на рая не обръщаха никакво внимание на подобни неща. Техните скъпоценно бели цветове люлееха своите чашки около краката на Господ Буда, а от тяхните златни сърцевини неизразимо сладък аромат непрекъснато се носеше из въздуха. Сигурно наближаваше Пладнев раля. В едно шоудио преди друга епоха ние ви предлагаме японски литератски шедьоври на 25 езика всяка седмица. Моля, абонирайте се и харесайте, за да ни подкрепите.